Девойко море, хубава девойко, сипни ми винце да пия, девойко. Добре дошли на всички гости в Орфеевата планина, горда и величествена Родопа планина. През всички сезони тя е красива. Зиме със своите ледове и снегове, пролет със своите цветове, а най-красива е през лятото, когато широките родопски ливади са изпъстрени, както са пъстри и родопските удела. Цветята, билките са в своя разкош. Поводът тази вечер да се събереме, това е идването на среде лято. И по случай това, преди много години, нашите прадеди си са устроили празник. Аз ще се спра на някои по-главни моменти на този обичай. Този обичай се е правило 90 дена след Гергьов ден, защото и слънцето след 6-ти, нали, среде лято се обръща, вече клони към есен, и по традиция в нашия район се казва, че след тази дата каквото и да посееш, то вече не расте. Защо се напяват китките? Китките се напяват за здраве, за берекет, за благополучие. И във всяка махала, в нашите села, нали, тук в този район, предишната вечер, преди 6-ти, са се събирали по махали, всякой си е правил китка от предишната вечер с няколко свечета, връзва се с конец, слага се някакво нишанче, дали ще бъде конец или нещо друго, да може на сутринта да си познае китката. Събирали са се в бели бакърени менци, слагали са се в вода и са се оставили да бъдат под луната някъде, предимно по миналото трендафил, в някаква градина. Като смятали, че щом са стояли по звездите, те ще добият магически свойства и ще имат лечебни свойства. Но трябвало да бъдат на скришно място, за да не може през нощта да ги намерят ергените и да откраднат менците с цветята. На другата сутрин са се събирали момите, жените, а мъжете стояли по-настрани. Сядала най-възрастната жена и се запявало с песента: "Катрая китка велика, тази е мома баклийка". Какво значи това? На комуто се падне тази китка, то ще бъде най-щастливия през годината, ще има голям берекет, здраве и така нататък. След това се запява някоя песен, изважда се друга китка и се тълкува според съдържанието на песента. Пеело се предимно за любов, за трудолюбие, за берекет, за здраве. Избягвало се да се пеят такива неща, нали, в отрицателен смисъл, да има за болести, за нещастни случаи и така нататък. След като свършат вече всичките китки се изпеят, получат си ги своите собственици, всеки си и взима се една голяма китка, която я, да речем, за махалата или за селото, и се нарича за щастието и благополучието на населеното място. След това се пръскат присъстващите за здраве, взима се от водата, от менците, и се пръскат присъстващите, и всеки си взима в къщи за през годината за здраве, когато, нали, някой е болен, да си измие очите, да си измие краката, като мисли, че ще оздравее. И затова тази вечер ние именно това ще направим, да подготвим цветята, утре да пеем китките на среде лято. Благодаря. Госпожо, я ми дайте това. Много ме интересува.
запомних го. Чакай. Вили. Най-красив. Много красива. Да, затова ще носи щастие. Добре дошли в сърцето на Родопи. Родопите са магия, дух, история, традиция и обичай. Планина, съхранила богатството на един народ, любовта към корените и преклонението към природата. Едва ли има човек, който е посетил тази приказна планина, да не е усетил нейната пленителна сила. Село Кестен, многократно опожарявано, но отстояло на времето, благодарение на силата, духа и обичаите, които пазим и до днес. Затова и днешното събитие е посветено на традициите, които съхраняват нас като народ. Казвам се Любомир Вълков, управител съм на фондация Астика, културна и доброволческа организация, която за пета поредна година организира и провежда фестивал на Мегдана в село Кестен, с който се стреми да опази нематериалното и културно наследство, за да го придаде на бъдещето поколение. За пета поредна година фондация Астика кара село Кестен да оживява и да привлича съмишленици и партньори, да мотивира хората да го потърсят и да го посетят отново. Обичаят среде лято, на който ще станем свидетели и днес, е посветен на лятото, билките, цветята и песента, с която наричаме идните дни, вплетени в багрите на неповторимата родопска песен, за което ще се погрижи женската фолклорна група за автентичен фолклор при Народно читалище Изгрев 1936 година.
Позволете ми да отправя специални благодарности на община Девин за подкрепата, партньорството през годините на Сдружение Асоциация за стратегическо управление Делфи, на Сдружение Моера от Бургас. Тази година фестивала на Мегдана в село Кестен се осъществява и с финансовата подкрепа на програмата за възстановяване и развитие на организациите в областта на любителското творчество на Национален фонд „Култура“. Паяне на китките. Този обичай се изпълнявал на 6 август, 90 дена след Гергьов ден. Вечерта преди 6 момите и жените са се събирали по махалите, свивали китки на всеки от семейството, връзвали им нишанчета, пъстри прежди синци, за да си ги познават. Слагали ги в бели менци с вода в градината да преспят по звездите, като мислили, че по този начин добиват магически свойства и водата става лековита. На другия ден са ги пеели, започвали с песента "Катрая китка велика, тая е мома батлийка, демек късметлийка". Китките се изваждат от най-възрастната жена. Пеели се песни за сватби, за любов, годежи, раждане на дете, за горбет и други. След това всеки вземал от водата. Този обичай е бил един празник за младостта, за красотата в живота и природата, за цветята и щастието, чрез песните молейки се за здраве, дълголетие, благополучие и плодородие. А така, Мари, днеска е среде лято. Паят са китките, вие с нощи ги сте приготвили, а как се сега да зафатаме? Ще зафатаме. Вие знаете най-напред с песната "Катрая китка велика". Катрая китка велика, най-си е мома батлика. До нея има и дружка, та е за вас изгодена. Дай ги китките да ги разнесат се. Чито са сега и китки са големи късметлии. Ще имат всичко, ще им върви напреш. Хайрла ще им е. Живи и здрави ще са. Пребивна
Давайте ги чисай тези китки, чието са скоро в техния жинс ще има сватба. Бално е на момана, ала млади не са як се галят, да са живи и здрави ще са зямо. Знаете ли, че са много млади люди? Конеца е мой. Обаче розичката ми е паднала. На борбе да иде, пари да печели. На борбе да иде, пари да печели. Найдахте ли, извадихте ли китките? Дайте да ги носи. Разделяй ги. Детелина, разделяй ги. Китките. Подчи всеки дава едно. Неква вашия род ще върви на борбе, с идеята да му помага, да си дойде жив и здрав и да донесе хубави пари. И такава межа на мома си отбирала Ерген. Как така за межа да поеме? Запатайте. Нощи са межо имела цяла дружина юнаци. Дворница му съм светила, ряд по ряд ги съм гледала. Ряд по ряд ги съм гледала, Катри е юнак най-хубав. Катри Е юнак най-хубав, най-хубав и най-каматан. А да видиме каква е тайна вдигната мома. Як се отбира момана? Кабата ика е, хубава е, бендисва юнакън, благ ще им е животън, ще се сгадят, ще се сберат, ще се пагадат те си хубави. Дай ми тази вода. Така да видим кой какво се познае. Браво! Някой друг да си ги познава. Моме, малка моме, излези ми, отвори ми. Излези ми, отвори ми, че съм сриска по ръкаве. Че съм сриска по ръкаве, ветер дуе, мене мрази. Ветер дуе, мене мрази, роса роси, кон ми кваси. Стигате сега за моми да паем, малко да попаем и за юнаци. Сега мето сино да изпоем. Хубаве, хайде. Аганата е порочен, порочен, Мехмед зарочен. Или щеш Мехмед или не, Шеида, майчо, шеида. Найде ли ги китките? Кротко и уважително юначе, има към лъкта, че старите люде, халал прави на майката, Всевишния да му даде всичко най-хубаво. Калинка, я се е рискала. Как да я изпаеме и нея? Рипни калинки, запатайте. Рипни калинке, да тротни ме, да са пука душманине, да са пука душманине,
Имате много душмане, младите са галят, ще си съзяват, пък душманине, те да се пукат и да се тряскат. Има много навдигнати моми. Можеш чуж да ги стила, а важното е, че са камътни. Точно така, да си кордисата, да си доздисата, да те бендисавате, това е най-важно. Стига ми само млеле, натигай, натигай, барем да не да познавам, познавам. Барем да не да познавам, познавам, чия си Мари дощеря, дощеря. Чия си Мари дощеря, дощеря, че носиш чуждо гиздило, гиздило. То пеем за китки, ама за китката зелена кравена не сме я пеели. Чувай първо да видим за навдигната са мома. Моми се в нашия край галят да са кордисати, гиздави, камътни, да е хубавка, да са и с чувства гиздилце, ама да си кабада и ика. Сега да китко оставям на мойна сестра по-малка. Да китко полива, полива китко завива. Всяка мома гали всякогаш, да е с гадетка, да гали лакитките, гали камътното, дворен да е хубав, бащана да е хубава, киткине ти вливат радост в душата. Хайде да видим катраша е тай надигната, кестен ли ще ят, беден ли ще ят, дрезе ли се, катраша е тай чапкън девойка. Амам си рекох, майчинко, отца я чепкан девойка. Тришно съмнишен провадал и Тришно го е пращала. Тай чапкън девойка, ча да видим на кому ли ще се падне. Момичето е яце надигното, горделиво, чапкън, с нищо не му се огада, разпуква душа на юнака. Ама той има моми и хубави, има и по-легки, всякакви. Да видим всякакви са и юнаци се, да попаем за един юнак. За една дено си дали кръчмене. Да, дено си походила по Дали ще Пампорово. върти кощо, която се дипа. То се не знае, как му видим на кина, нема да върви. Както да изпае. Подай ми, мале, 2 по 500, 2 по 500, цяла хиледарка. Да ида, мале, горе в Пампорово, горе в Пампорово, долу в Механана. Ох, парати къдете, парати юнак, нема да върти коща, нема да се пагадат с женана. Ще видим, може и на хубавка да им излезе. Сега за То и за селото трябва да изпеем една песня, да набаскаме людей с... Китката излезе на селото. И от нас ще има една китка с пожелание за кестен и за гостите. Айдете да изпееме за кестенджик песната, за кестенджиците.
Ами за Кестенджико. Кестенджико, Андажико, Оциглава превозала, Оциглава превозала, садна корба капринена, садна корба капринена и с дручка помучена. Когда не съм пребързала, да ми любе друга гали, да ми любе друга гали, друга мами. Аз сяда на порското всички се... Сяда се на парските с вода, да сте живи и здрави, всичко берекет да има, здраве да има, цялата община, всички в общината и всички хора по света. И нека Кестен да пребъде на картата на България. Желаем ви всичко най-хубаво, щастие и благополучие на всички вас. Везала рада бели ръкаве с черна коприна. Ой, радо, радо, ой, бела радо, ой, радо, радо, ти бела радо. Нарамирада бели аркоми, отиде рада на бистра вода. Ой, радо, радо, ой, бела радо, ой, радо, радо, ти бела радо. Там си завари първоно любе с
Челото и младо пукнали тиша сърцено, нас нощничка на поприлка и посиделка. Гати бе карши шогнала, гати бе люрка свалила, гати бе клипче открила, гати бе плитки ройнала. Дивойко Мари хубава, сърце са на две пукнало, сърце са на две пукнало, късен би сърце остана. Аз ще се подмладя, ти ще се подмладиш, той ще се подмлади. Това ми казва любовта, това ми казва любовта. Ние, които следваме пътя на доброто, ще се подмлади. Вие, които следвате пътя на доброто, ще се подмладите. Те, които следват пътя на доброто, ще се подмладят. Това ми казва любовта, това ми казва любовта. Аз ще се подмладя, ти ще се подмладиш, той ще се подмлади. Това ми казва любовта, това ми казва любовта.
На стол седя за тебе, мисля, ой, малка моя. Запалима се вдох, изгорима джаном, чернама въглена направи. Запалима се вдох, изгорима джаном, чернама въглена направи. Пустия Салик без Савор. Не чака Марек неделя, гостина да се разварнат, сватбена да се разтуря, ам сетна на вечер попита. Имаш ли Фатме имане, имане още и мене? Фатме Салих Оромони. Имах си Салик, имах си. Юзел ли жал те Алтоне? 150. Пухлюско часто Ваире, Жуханско равно градине, Паданско бладско люваде, ам ги харизах агому, зам да ми аго кордише, до 9 товара тяшък спак и да ми аго изкути до 9 крави младочни с 9 малки телета. Салик заяца нагрочи и си на Фатме продума. Стани си Фатме товари, твои не тежки товари, стани си Фатме поеми, твои не крави младочни. Мен ми не трябват товари крави младочни, ам си ми трябва имане, още и мене. Салик си на порти седеше и си нагоре гледаше, самичък си думи думаше. Лагатко му на своя челек, дето му водят невеста, с 12 тяжки товара, с 12 яки молета. Колко наблизо наближат, Салихо сърце трепере. Салик си Фатминка познава, Фатме беше най-напреш, на бяла кобила яхаше с червено калище. Ага го Фатме наближи, силом ки Салих продума. Слези си Фатме, яла си, еве ти дворе широко, еве ти бело коначе, смилене яд се далече, сердареци са късканджии още къвгаджи. Фатме не трябва да дума, от тия млада невеста, ала Салик го продума. Не мога, Салик, не мога. 3 годинки седела на бащинине дворове, седела тебе чакала, да носа Салик пишманиш, назад да си ма повърнеш. Нито бе мома с момите, нито бе невеста с невестите. Сега съм вейке Торнова съм шеида, Хорлен са камен не враща. Благодаря ви на всички. Програмата ни приключва, но не и фестивала. В 16 часа ще има един поход, който желая може да се включи в него. Много ви благодарим за подкрепата, за участието, че бяхме заедно и тази година. Фондация Астика организира този фестивал с участието на всички тези доброволци и на тези организации, които подкрепиха фестивала, на община Девин и на доброволците. Отново искам да благодаря безкрайно, защото без тяхния труд няма как да се случи всичко това, което организираме. Благодарим на озвучителите, които също изживяха всичко с нас. Бъдете здрави и до нови срещи!